От професионална гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров. Вече 63 години професионална гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров подготви високо квалифицирани кадри в областта на туризма и ресторантьорството, хотелиери, администратори, аниматори и кулинари. Училището е член на Асоциацията на училищата по ресторантьорство и хотелиерство, Европейска асоциация на училищата по туризъм, хотелиерство и ресторантьорство, Асоциация на Кеймбридж, училищата в България. Учениците провеждат производствени стажове в Германия, Франция и Испания. На 6-та панорама на професионалното образование в Пловдив възпитаниците на гимназията заеха първо място за най-добър барман и второ място за най-добър млад хлебар сладкар. Професионална гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров. Вече 63 години професионална гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров подготвя високо квалифицирани кадри в областта на туризма и ресторантьорството, хотелиери, администратори, аниматори и кулинари.